Казвам се Николай Докторов, се занимавам свиря на този свиря на кавал. За мен е удоволствие да изпробвам инструмент, който така ме харесва много. Той е много хубав, нежен инструмент и поздравявам този, който го е изработил и същевременно имам удоволствието да бъда с неговия притежател заедно на едно много красиво, много хубаво събитие. За мен е удоволствие. Да, благодаря. Удоволствие. Не, пък е да...